трябва видеоклипове, но сега правя и сега сме без Симо и ще разгледам това Villager Default. Ало, чакай да се скрия това тук и да, ето го Villager Default. Правилно. Да и някой написали в чата дали ще спирам клиповете. Не, ще се продължаваме, по-рядко. През сутите или неделята ще почвам клипове. Да, ще има малко по-рядко в седмицата. Да живем. Да, аз в някой клип ще кажа. И тъй. И неща с сървъра. Те ги убиха и пак ще сме в Villager Default. И ето. Рич. Това е като такова, ето. И сега след малко започваме. Ето виличерите, те са няколко виличери, тук са каквото неща. Ето брони, айран, така диамант, стрели и започваме. Ето ние с броната, ако не е с броната, и че ето, който си вижда името е Късметлия и скоро може и да направя такова за абонати. Но не, да, абонирайте се за мен и тук трябва да пазите видеото колкото може повече и когато те вземате арпс и те тук вижте колко са в този. Извинете за черно, да. Ето 13 от 50. Зомбитата идват, ето ги. Има еран зомбита, малки зомбита, беби зомбита, айран диамантиния с разни и са обикновените за първо ниво. И вие имате толкова стейчи. Но сега 72 арт. Но ме трябва да се... Ето. Ще се събирам за... Не, ще взема един такъв. И ето можете да си купите брони, работи, полшанки и така работа. Тя не ви трябва, защото са регенерейшните. Да, и че не ви падат, и че не можете да обърнете. Ако чукам, ето имам орбс. Трябва да го спаря. Ето ги мини зомбитата. Те са на един удар. Ето от тяхната. Вижте колко 20. И те са много лесно се убиват. Зомбита. Малко е трудно, защото другите могат да ми крадат зомби. И ето, го Симо. Здрасти, Симо, сега снимам клип, ще се присъединиш ли? Да, супер. В Village, в Soplex. Добре.
в Villager и запазенето на Villager. Да. Villager Defense. Добре, влизам. Но трябва малко да почакаш. Не, няма. Здравейте, хора. Предварително само да кажем. Да. Да. Съжалявам, че дойдох малко по-късничко, ама няма проблем. Нищо, имаше работа, Симо. Да, и Да, и пак ще го кажа, че не беше тук, където го казах. Някой ме пита, ще снимаш, ще спираш ли клиповете? Не. Няма да ги спирам, но ще са малко по-рядко. ти няма смисъл да ги спираш. Да, аз няма да ги спирам. И да. Сега ще гледам. Ти вътре ли си? Да, вътре съм, даже играя. За колко време самия клип, смисъл за колко време сега? Колко е часа ли? Не, сега колко време снимам? Откъде малко? 5 минути има ли някъде? Има 6 минути. Готово, влязох, ама... аз трябва да чакам. Да. Няри. Аз вече мога да чека къде са зомбитата. Знам, преди мен бяха 2. В още 12 зомбита. Стане само че кажа, че май са в тунелите. Правили са самата игра, вече не лагва. Има един проблем в един... Нали нещо дето си направи хоум? Там вече няма команди. Къде си? Аз влязох. Аз съм до един ноуфлей. Ето. Купи си нещо, ако имаш. Нямам пари. Скочи купи и аз не знам. Сега на коя вълна сте? До коя вълна? Първа, втора, трета? За кое говориш? Да, сървърата. Вижте до пета вълна. Да. Браво, бе, чупим ги. Давайте. Това съществено. Остават още още 9 съм зомбите. Много бе, стига. Аз един път стигнах някъде до 600. Чупи. Не знам до колко беше. Глави на зомбите. Охо, имам пари да си купя диамантен меч. Аз имам само 80 орбс. Искаш ли айрон меч? Аз съм в първия тунел, пък не знам. Добре. Ела, хвърляме го, бързо. Взе го. Спокойно, не. Така по-бързо ще се събираш. Може ли кива постани? Да. Няма, спокойно. Готово. 67, остава тук. Лека. Да, нали са много. Да, и вече. Петата вълна, бе, за кой има толкова много, като сте само на петата вълна. Не знам. Трябваше да има малко по... Не, по-малко зомбита, не знам. Нищо. Пак става Повече парички. Повече пари за нас. И да, хора, с тънито вече имаме една гордо обща фейсбук страница, смисъл направих и аз. И вътре, че той ще публикува клипове и аз. Да, с него ще публикуваме. Да, и там ще пишем кога ще снимаме и така нататък. Някой си беше изпуснал. Браво, че го взе. Айрон ли? Да, и аз. От зомби. Искам аз орбса. Браво. Симо.
Внимавайте, внимавайте. После след клипа ще ти кажа нещо. Да. Хоп, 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 хоп. Нали бяха се... Да, ще ти го кажа след клипа. Ние човече само може да Да. кажем. Да ти кажа нещо. Когато Дани този кажи го. Приятеля на Иво Исмаил, нали, той се абонира за мен, но аз имам пак са 2. Не съм и 4. Просто неговия канал е скрит, но обаче тия пък имаш 3, ама... Не, на мен показва, че имам все още 2. Мадама не са 2, защото аз имам 40 и ми показва, че имам 39. Че има някой скрит. Да. Аз си купя ли меч? Аз си купя ли... После си взема... Не, ще взема броня. Взех си още един айрон меч. Браво. Ама не. Бих си орпса. За кое? За някакъв тъп диамантен меч. Тоест... пък айрон меч, де. Да. Ще сна... Ама случай сега си имам айрон меч. Разбираш ли какво е прецакващо, човек? Отново ще ги събера. Нищо. Зомбата. Дай. Имам 147. Стани. Ко правим? Какво правим? Орп се е за мене. Давайте. Аре бе, нашите едно зомби не може да убие човек. Дайте слабаците, бе. Те едно зомби не могат да убият половин час. Аз убивам по няколко зомбита, те едно зомби. Вече почват тинтите зомбита. Не, те си бяха преди малко. Ама обаче трябва да ги удариш само един път и те умират. Което е хубаво при тях. Айде, мерси. Опа! Че някой ще чупи вратата. Не, те го килнаха. Да, те го килнаха. Аз имам вече 111 орпс. Някой хвали айрон гащи. Аз ги взех. Изхабени. Да, и аз имам. Нищо ще си ги сложа. Не бе, те са от уивестани. Да, от зомбицата. Не имам диамантена каска, пък другото диамант. Вече са ти премахнали оной. Чихо! Не! Чихо! Добре. Само си оказал и ще убия човек. Не учих се сериозно. Не бе, исках да кажа, чаха да ти го премахнат оной на сървъра Сливен Крафт толкова. Мъкни! Добре. Мъкни, че хората не трябва да разберат. Добре. Хората не трябва да разберат. Така. Зомби. Мъкни, човек, просто мъкни, моля че са. Аз съм мъкнал. Да, мъква е по-добре, защото ще стане зле. Много зле. Мага, зомби зад мене. Айде бе, тъпи зомбита, слабаци. Стани. Да. Наделяха ли зомбитата? Не. Има още 24 зомбита, много. 161 парички. Аз имам 169. Не знам къде са се... Не. Ама случва съм в средата и тук ме цепят. Ама аз ги убивам пък. Иска... Да. Вратата! Сега трябва... След 3 зомбита ще си енчадна. Чак сега ще си енчадна нещо. То зомбитата умряха. Ама аз обаче си взема един диамантен меч и ще го енчант. Не! Сега аз не мога да си енчадна нещата. Къде са вилиджерите, бе? Там по къщите са.
Да, два вилджера, то... Сега не мога да си енчана неща. Сега са примахнали енчанта. Нямам толкова сорбс. Не! Ми събирам още. После. Сорбеш петица. Какво? Аз ще продължавам да събирам. Някой ми хвърли диамантени панталонки. Браво. Той са диамантени бутушки, де. Пак става. Продължавам да събирам, защото ми трябва орбс. Да взема един диамантен меч, който струва 300 орбс, маскам, че да има файр аспект. Защото те им бия по повечко демидж. Аз ще си взема без такос. Аз ще събирам 300 за Fire Aspect меч. Именно да, аз си говоря за него. Аз вече в момента си имам 100 орбс. И не знам дали ще ги събера тия 200 други. Много ми е чудно. Не знам и аз. Боксор. Почват малко по-бързо да вървят. Да, има още 268 зомбита все пак. Да. Някой ще уби си ли? Къш помощ? Не. Аз съм в средата, тук имам много. Аз съм за тебе, така че... Тук има твърде много зомбита. Стани? Да. You help me? Давай си чупите глави. Ти ама мията човек навсякъде, разбираш ли? Едно съм, че някаква минтелява турбичка, разбираш ли? Кой ма фърля на там, кой насам, то обаче. Марайте, зомбита. Хи. Повече парички. За мене си. Някой чупи вратата. Не, убиха го. Добре, давайте. Дайте. Никога не скупай пак айрон голем. Защо? Защото тия зомбита с тенчета му атакуват, му го... Громват? Убиват, да. И ако имат и са две зомбита тенчета, той умира. Само от две зомбита? Мадама говорим за TNT, човек. Трети мост, трети! Готово. Ние го убихме. Аз имам 218 орбс. Ще се събера още малко за файр. Аз съм с една тъпа броничка малко, какво са? Аз не съм чак толкова с тъпа броня. Мисли, че е диамантен? Да, имам. Аз имам само каска и бутушки. Това е хубаво. Да. Имам другото са ми кожени айтеми. Вече съм наполовина айрон, наполовина диамантен. Гати странната. Половина айрон, половина диамантен. Ти на коя версия си? Пак едно, той е... Точка 8? Да. Защото тогава не ми лаги. Вече на 1.9 малко лагва от самия сървър. Нищо. Тия са фул дъма човек, гати. Така. Някой е фул айрон. Някой бъд... Айде, заминахме. Защо останаха 8 вилджера? 8 ли бе? Много бе. Гати. Вече имам 3 сторпс. Ари, само свършим вълната и... Още 80 зомбита, давайте! Давай, рън! Аз ги биям. Не! Само сте го убили. Тия хора са много тъпи, бе. Някакъв фул диамантен и пред него зомбито килва вилджера. Зомбито килна вилджера? Не, ще живам, аз вече го спасих. Поне си си. Аз съм герой. И спасявам зомбитата. Аз спасявам вилджерите, които тормозят алкохума, които били тормозени от... И килвам само зомбитата. Зомбитата са безкрайни. Не. До колко вълни са? Още само 36. Вълни? Чакаме. Ама
следващата вълна май ще има диамантени за ти. Да. Аз стигнах до диамантините. Край. И един Величо умря. Не. Не. Браво, спасяваме ги. Стани първи. Бързо, кил. На първи. Спокойно. Че ние сме седно някакви командоси. Аз съм по средата. Само едно зомби човек. Готово. Аз имам 271. Аз имам 461. Няма да си купувам нищо. Аз обаче си купя. Само един меч. И аз събирам за един меч. За 300 орд. Сега 300 зомбита. Или 400 беше. Миналата игра бяха около 700. 700 зомбита? Сега са 500. И тук малко наделя. Не са наделяли. Кой заклеща вратата, искам да мина, чак, йопвам. Сървъра ми лагна на мене, не, оправи се. Някой ни пази виледжера и един силен умря. 7 виледжера, за сега сме добре. 6 виледжера. Тия не могат ли да ги пазят, бе? Те могат само да атакуват, а не да... Давайте. Трябва, че ги блокираме, човек. Наделяха Айрон такова. Ще изкупя нещо. Кой са TNT-та? Чакай, Аз съм почти изцяло диамантен. Мен са ми щупили каската. Внимавай, стани. Внимавай с TNT зомбитата, че като ударят и... Сега дойдоха невидимките. Имаше някой невидимо зомби, само го виждам. То си върви. Да. Чакай малко. Ще ме чакаш ли? Да, бързо. Ай, карамба! Вале, наделяха зомби. Откъде, бе? От средата, не, готово. Поне още не са дошли. Чакайте, TNT-та. Фак. С едно сърце. Горе. Горе на черешата. Горе на черешката. Един Айрон Голем умря. И останаха 3 вилджера. Направо много пазен. 2 вече. Не, 3. Те са невидими зомбита, са голяма напаст, наистина. Искаш помощ? За кое? За нещо. Някакъв гати хакър човек. Той няма никакви айтеми и само там би човек. И би по 7 зомбита и така, разбираш ли? Гати. Такива са. Аз имам 150 орб, таман си купя един диамантен меч и му сложа шарпнес и след това си взема още един и след това, че ги съединя, ще имам шарпнес 1 и Fire Aspect 2. Събери си 300 или 200 за шарпнес 5. Не, то е... Книга. То са 600. Бягай, че оттам. Айде, и още един Айрон Голем замина. И още един замина. Тук Айрон... Внимавай. Не, ще ме убият! Умрях. От TNT умрях. Спокойно, ние ще ги килнем. Спокойно. Така. Местата ми? Те се връщат. Добре. Ти не си ги загубваш, те се връщат. Аз ще гледам как ще справите. Имаме още 207 зомбита, спокойно. 204, 100 и нещо. 110. Спокойно, ние ще ги оправим. Внимайте за невидимите. Един чупеше. Тук ги оправят. Някой се е купил енчантната. Едно невидимо зомби чупите. Не, няма го вече. Да, вече го няма. Килнах и двете невидими. Някакъв ги
ги изстрелва към мене, човек, към вратата му. Гледам аз. Зомби невидимо. Тук съм. Добре. Бия ги с... Още 120 зомбита. Спокойно. По-малко са. Да. Стой нещо. Абе, ние сега ще ги оправим. Ние тук набързо ги оправим. О, тъжко, не! Видях то. Зомби. Аз това ще я пазят. Абе, че трябва... Ладна. Стоя на колко... Охо, 25 минути снимаме. Нека бе, аз да става по-хубав клипа. Да. Става. Давай, чупи. Още 40 зомбита. Малко са вече. Да. Аз обаче половината. Няколко бързо край загубихме. Защо? Малки зомбита. 20 зомбита. Искаш да пусна музика? Не. Идеи, че такова за копирайт и стои, няма може да си качиш клипа. Да. Не, мисля ще го качиш, ама няма да има никакъв звук. Не! Едното зомби, един населен умря заради едно невидимо зомби. Абе, отидето, че е невидимо зомби, тъй гадно. Готово е върни. Ето, айтемите са в тебе. И имам само един вилиджър, който е на тераса. На терасата? Затова по-добре Горе. трябва да направим нещо, с което ще го спасим. О, почнаха зомбитата. Така ли? Да. Чакай бе, аз също съм с такова меча. Как? Горе. Бързо ви пазите самата къща, докато си го енчантна. Аз съм на къщата да па... тук всички пазят. И някой Нямам лапис, бе. Допри лапис, бе. Имаше... Едно зомби! Ти го килна вече. Аз е 37. Не, бе. 37. Някой малко зомби. Пис няма. Добре, отдея си енчантна. Много тъпо, човек. Горе. Енчантна нищо. Горе на череща. Абе, не ще фана за копирайт. Да пееш. Добре. Едно диамантено зомби тук убият. Дето не мога... Да го взема. Абе, преди може да вземам, бе. Можеше, но го премахнаха. Абе, вече тъпия лазурит. Трябва за... Ниги, бе. Еми да. О, ще сложа шарпнес. Еми да. Колко пари иска за шарнес 5? 200 и той е книга. 200 само? Вие пазите вратата,